Здравейте, драги приятели, аз съм Илиар Маринов от Flashgate и знаете какви видеа правим. Гледам да всеки път да бъде полезно, понякога е малко по-абстрактна тема, понякога е малко по-конкретна. Но днес исках да ви споделя нещо, разсъждение, свързано с системата, която е система, било то образователната система, било то професионалната система и работа. Сещате ли се какво е военен конвой? За тези от вас, които не знаят, не че аз съм експерт, но имам някаква представа. Това са военни машини, било то танкове, камиони, джипове и тем подобни, които се движат в конвой, което означава, че вървят една след друга тези машини в някаква посока, примерно към бойното поле, да речем. Има един много интересен детайл. Защо се движат в конвой? Движат се в конвой, за да са всички заедно и така да могат да повишат всеобщото ниво на сигурност. Ако се пръснат и тези, които могат да се движат примерно по-бързо, да речем машини, които могат да се движат с 60-70 км в час, да се движат с такава скорост, други може би по-бързо, други може би по-бавно и всеки да си върви по пътя. Еми не става, защото търсят сигурност. Затова целият конвой се движи заедно. Обаче, с каква скорост се движи този конвой? Не говорим за конкретна цифра, еди колко си километра в час. Въпросът е, че конвоя се движи с максималната скорост на най-бавната машина. Има логика в това, нали? Няма как да се движи по-бързо и в същото време да продължава да конвои и всички са заедно. Няма как да стане. И ако се замислите, образователната система е направена по същия начин. Тя е направена така, че дори най-бавните и най-слабите ученици, аз съм представител на тази група, да могат да се движат заедно с конвоя. И за съжаление не само в образователната система, въпреки че е голям проблем, че е в образователната система, не може просто е така ти да си по-добър и да се отделиш, защото си по-бърз или по-схватлив. Не може ти, защото си по-бавен, някак си да бъдеш в различен клас за по-бавни хора, защото автоматично ще сложиш етикет бавно развиваш, примерно. И затова всички са си в един клас. И бързи, и бавни, и схватливи, и не толкова схватливи. Това е проблем. Проблемът в образователната система. Проблемът обаче е когато излезем от образователната система, защото си мислим, че ние трябва да продължаваме да се движим в конвой. Влизаме в някаква фирма да работим, и влизаме в един конвой. Ние не можем да се движим много по-бързо. Да, по принцип всички знаем, че колкото по-добре работиш, толкова по-добре. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Обаче не можеш да се движиш прекалено бързо, защото също толкова бързо ще дойдат проблемите. Проблемите могат да дойдат от хората, които се движат по-бавно и започват да те завиждат. Проблемите могат да дойдат от какъвто и тип конкуренция. Проблемите могат да дойдат и от управата на фирмата, точно за да не се получат другите проблеми, които споменах. Те да ти ударят спирачките, за да не израстваш прекалено бързо и да не се създава напрежение във фирмата. Така че, откъдето и да го погледнеш, тази структура на военен конвой, тя винаги се прилага и продължава, и продължава, и продължава. Единственият начин да се движи с една независима скорост е ти да се отделиш от конвоя. И да се отделиш от конвоя не означава да си аутсайдър, означава да избереш някаква част, някакъв вид бизнес, примерно, или някакъв вид работа, която реално ти позволява да растеш. Това, мисля, че го казах много правилно, но и също толкова относително. Какво имам предвид? Първо, ако имаш собствен бизнес, докато спазваш законите, правиш всичко както трябва и никой не се опитва да те предсака отгоре, за да получи подкуп или каквото и да е, ти можеш да растеш колкото искаш и колкото искаш бързо. Можеш да го направиш и по принцип вече не си в конвоя. Ако се налага да се движиш по-бавно, можеш да се движиш по-бавно, защото няма кой да ти каже да бързаш. Ако работиш във фирма, можеш да избереш фирма, в която която е гъвкава. Сравнително малките фирми, примерно нашата фирма е сравнително малка като брой хора
И затова ние сме изключително гъвкави. И всеки може да работи това, в което е най-добър или което му е най-изгодно, по начина, по който му е най-удобен, с цел той да бъде възможно най-ефективен. Но това не е толкова лесно в големите фирми. Да, горчено е да кажеш, че работиш в HP, всъщност работиш в някакъв кол център на HP, което няма нищо общо с HP. Горчено е да кажеш, че работиш в някаква огромна компания, но замисли се, огромните компании винаги поддържат един и същ стандарт. Дори когато ние сме работили за огромна компания, мога да ви дам конкретен пример с eBay. Те имат много ясни, точни изисквания за това как видеоматериал, който ние подготвяхме за тях, трябва да бъде оформен. И в началото аз гледах тези изисквания и си казах, това е лесна работа. Направих го, обаче вкарах и доза креативност, доза, как да кажа, абе, реших да направя нещата по-добре. И те веднага ми го върнаха и ми казаха, всички тези работи, които си ги направил, ги махаш. И мен ми стана странно, защо аз толкова креативни неща направих, толкова сложни, трудни и наистина заслужаващи похвала, едва ли не, това очаквах. Те ми казаха, не, трябва да ги махнеш. Защо? Защото голямата компания трябва да поддържа един стандарт. Не може за България аз да съм снимал някакви видеа, нашата фирма, не аз сам, ние да сме снимали някакви видеа и за Русия, например, други да са снимали същия тип видеа, но нашите са много по-добре. Или пък техните са много по-добре. Не става, защото всичко това изразява имиджа на една голяма компания, който трябва да бъде равен и ясен. Това е причината, при която някой път може би работите в някаква голяма компания, искате да се развивате и си казвате, защо понякога шефовете ме спират. Те не ти го обясняват така подробно, защото понякога дори те не знаят защо е така, но е така. Въпросът е, че ако ти искаш да израстваш, трябва да намериш начина, по който или да работиш сам за себе си и да израстваш колкото си искаш, или да работиш някой, който би ти позволил нещо такова. И това по принцип са малки фирми. Малки фирми, които са фокусирани върху израстване в не толкова заети пазари, иновативни фирми, там имаш поле за изява. Ако това е което търсиш, да наречеш кариера, това цял живот, да правиш това, което ти казват, да знаеш, че можеш по-добре, но не ти е позволено и ти в края на месеца просто взимаш някакви пари, аз не го считам точно за кариера. За кариера считам ти да отидеш някъде, където да можеш да израстваш. И докато ти израстваш, фирмата, в която работиш, също да израства. И когато фирмата, в която работиш, израства, тя ще направи така, че ти да израстваш все повече. И се получава един затворен кръг на израстване. Това вече е кариера. И в даден момент, ако сметнеш за необходимо, отиваш в друга, по-голяма компания, където да продължаваш да израстваш. И да правиш така, че те също да израстват. Това е кариера. Но за да я постигнеш, не можеш да бъдеш част от този конвой. Просто не можеш. Няма как да стане. Конвоя, самата идея на този конвой е всички да се движат с една и съща скорост. Опиташ ли се да забавиш или да забързаш, веднага започват проблемите. Веднага. Така че помисли си, ако ти гледаш този канал, най-вероятно имаш някакъв вид предприемаческо мислене, най-вероятно ти си иска да имаш собствен бизнес, или пък имаш някакъв малък собствен бизнес, но работиш или се търсиш работа за повече сигурност, помисли върху това, за да можеш да избереш правилно работата, която търсиш и каква работа да търсиш. Според нуждите ти. Но това малко нещо никъде няма да ти го кажат в прав текст. И аз мисля, че ако го вземеш под внимание, можеш наистина да постигнеш... Абе, просто да постигнеш това, което искаш. И да не грешиш. Окей? Това беше видеото за днес. Беше леко абстрактно, опитах се да го конкретизирам. Така че, надявам се да ви е харесал. Ако да, харесайте го. И ако не, дайте на това бутонче, ето е с палчето надолу. Особено ако не ви е харесало, напишете ми някакъв коментар. Обожавам хора, които искат да имаме диалог. Ако искате да ме подкрепите, също може да пишете. Това е за днес, приятели. Продължаваме с работата, така че се видим в следващото видео. До нови срещи!
Чао!